И здравейте хора, както виждате в днешният епизод ще играем на Secret Neighbor, по-познато като Hello Neighbor. Аз съм Коко. Аз Алекс. И тук долу вляво ще са нашите тиктоци. Ако ви хареса такова съдържание, което ние качваме, може да се абонирате, да лайкнете, да споделите и да коментирате. Пишете долу в коментарите дали искате още видео на Hello Neighbor или Secret Neighbor. Така, нека започне. Бягай. Идвай. Ама, не идвай, не знам дали си и ти. Защото ако си ти, какво правим? Разкарай се от мене. Те за петима. Мене ме убиха. Мене ме убиха хора и то е ясно кой е. Мисля, че е Алекс. Не. Въобще ти не се превърна в Neighbor. Бате, имаше още един човек до нас. Не видяй. Може да си ти, кой знае. Може да съм аз. Може да не съм аз. Да, изяда. Аз съм бяла, откъде да изядна сега? Не знам. Ма кажи ми де. Моята. Не знам. Колко моята, кажи ми. Не знам откъде. Видях. Аз сега съм си нормално детенци. Open the door. И така хора. Нека да видим. Тук са събрали всички. Такова е. Малко детенце. Мога ти хвана, малко детенце. Малко детенце, аз съм малко детенце. Чакай, шаго, аз съм малко детенце. Всички разбраха, че си ти. Всички разбраха, че си ти. Не трябва да се превръщаш в дете. И така отново умря. Не. Брат, тия малките. Дай сега ще знае, че съм аз. Да. Да правя, викаш, дай си там нейбъри да ходят да ги тепем. Да, пробвай си. Добре. И така хора. Долу се напрегна. Много се напрегна Neighbor Алекс. Търси ги в момента. Не, аз съм детенце. Опа, Алекс надуши жертва. Дали ще Аз успее да я хване? Дали ще успее да хвана? Смешник. Хвана я. Не можа. Не, хванах я. В кой да се превърна? В Кирби, това е. В капана ти се хващат, бе! Отивай да ги хванеш. Що ми направиха, бе? За тебе са. Е са? Ето ги. Само те двамата остана. И са тези неща, бе, маняк. Толкова са двамата.
Постълбите са. Майка ви ще бай тъп ти ставите. Бягай! Ма разкарай се като хванеш някой. Бате, какви са тези деца, бе? Малек гълбой. Пускам ви капанче. И хора, също да ви питам, ако искате, може да играем мобилни игри за телефон. Пишете долу в коментарите кои игри да играм за телефон. Да. И Алекс също ги търси и не може да ги намери децата. Нека ние да погледнем какво правите. Правят ми капан, какво правят? Аз тук не мога да я избягам. Не можеш да. Ей, сега какво правя? А колко? Търсиш децата. Ей, къде и те сега съм зададена улица тука? И децата избягаха, хора. И ние победителяваме. Алекс загуби. Ще запуснем в още една игричка. И така, хора. Няма да търсим неща. В чекмеджета. Аз знам кой е според мене. Кой? Кой? И. Сега трябва да търсим ключове. Някаква вика, че аз съм нейба. Ти къде си? Еми не знам, тук търся ключове. Ето ме. 13, ей! Ти си! Ау! Не ме стреляй, да, аре стига. Ти си! Знам. Ето го! Е, да, бате, ти си! Аз си знаех! Ето го. Така. Първата жертва е готова. И така, хора, аз загубих. И това беше от нас, хора. Бързо беше. Беше бързо, да, хора. Надявам се този клип да ви е харесал. Дайте едно палче нагоре. И ако искате още Hello Neighbor, пишете в коментарите. Това беше от мен, хора. И от мен. Бай-бай и до следващия път.